И здравейте! Днес играем Minecraft Survival с Viper. Да, ясно няма, ако се чуете. Значи сега, какво да правим, не знам, не чак да разгледам мапа. Аз ще събера малко дърво тук. Тук имаме два равина, човек. Да, знам. Аз тук разгледах. Ама, че, виж такъв голям баям и няма вилич. Безози. Потърси още малко, но виж. Аз събрах тук малко дърво. Ми ще потърсам. Значи хора, вижте като не ви зарадат чимпот. Става? Ти къде отиде, бе, момче? Експлорно. Оле, да, ама ще ни трябва храна. Не, кокошко, защо падна в равина? Тук има кравя на вилич, няма човек. Безози. Аз сега трепа кокошки или прасета, ако го намеря. Не, няма. Защо? Добре. Добре, тук трябва малко да си правя нещата. Шопун, лак, безобразен. И... Ти къде си? Търся още, ама няма вилич. Такъв голям баям. Няма. Ама бе, на мен ми свърши храната, човек. На мен аз затова се бия прасета. С роза. Просто... умри, бе! Иди да го е. Абе, искаш да направя поредица на Survival Island? Може. Да, Що не изключи това, се виждат ачивментите на играчите. Ще си Аз направя тук ще бия овце за вълна. и една камена. Я ми направи на мене инструменти. Аз тук бия овце за вълна. Чакай. Ама няма да стигне, човек. Ава. Трябва да намеря камъка. Тя колко часа на Кей да видя да си засека клипа? Колко дълго ще го правим клипа? 15 минути, 20 искаш? Да, можем да не пречи. Аз 15-20. 15 ще го направя аз мога. Някъде там, да. Сега тъмъни си идоле събирам. Аз се пусна на фулскрин. Що ще? Ще се пусна на фулскрин, защото лаг. Те. Ще направя кирки. Аз тук намерих някакво яко място за къща. Ето някакво такова равно. Направих две кирки. Искаш тук се заселиме някъде. Някакво равно място. Яко. Аз ще тъпа пусти. Да. Какво ще кажеш? Тук си Това просто е уникален. Как не ми зареждат чънковете. Много. Аз ще ги... За мен не ми зареждат, ама. Аз си го увелича малко да има. Така е малко по-добре. Храна, че умирам от глад. Храна. Бързо. Чакай, аз имам такива. Аз станах с една пържолка. Дръж една кирка да изкопам от там малко камък. Аз ще ходя да взема овци. Аз имам 4 вълна, трябва ми само още 2. Аз ще взема тук. За мен. Умри, бе. Тъкно ще ми даде храна. Тук е някакво яко място за къща, човек. Някакво такова равно яко. Ти намери ли вилич? Не, няма. Между другото, този сървър, само да ви кажа, хора, е от един сайт, от който даже толкова има. Тук server.pro. Ще ви покажа как може да си направите сървър. Аз сега тук ще направя една дука. До камък, така. Трепам още малко прасета. Ще направи нещо да се скатаем, защото... Крави, човек, крави! Аз хубаво тук ще направя такова така.
Човек, като видиш едно рандом така блокче нагоре, е там. Там съм с ката. Добре, имам вълна, имам малко храна. Колко вълни имаш? 5. Но имам дърво да има малко. Аз тук правя нещо като малка къщичка. А ти имаш ли дърво някакво? Намерих айрон. А дърво имаш ли, питам? Дърво нямам. Нищо нямам, че. Освен тялата ми даде, ти ми даде кирката. Но нямам. Ама намерих айрон, нали? Така че. Чакай са, някакви две зомбите ще ми скачат, май. Това ще изкоча. Едно камъки. В принцип. Още трябва да хапна. Тук ще изпа две камъка, така. Точно за да закрия дупката. Значи не ще ми трябва с камък. Нищо. Ще взема това дърво и... Някаква супер малката къщичка съм направил, чекам. Ама колко? Няма да влизат зомбите. Скоро чудовище, казвам. Те. Значи, ще събера малко камъки, така. Ще взема още малко храна. Аз събирам камък. Да имаме. Събери. Направи... Аз имам каменен меч и каменна кирка. По една... мен ми направи бразва и лопатка. Аз сега ще да не запоръча дърво. Чай, тъпа. Един камък. Къде искате? Ой. О май. Тук имаш айрон, между другото. О май гад. Тук взимам само камък, ще ти кажа. Не че... Нещо къща. Тук ще ни е къща. Ма са само малко камък. Сега ще направя един крафтинг. Там го тук, правим си леглата и да нанаме. Ти колко вълни имаш? 5 или 6 казал? Вълна ли? Да, колко? Аз ти правя на тебе едно легло. Значи имаш. Защото и аз им 4. Слагай ги някакво. И тук ще продълбая, за да мога. И другото. Аре, лагай. Чакай. Лагай, няма Да, чакай. стената да е до... Сега ще копаме малко. Ще ходим да вземем. Дърво имаш ли? Да, дръж. Ще ходя да взема още. Ще вземем, а ще направя браво. Аз нямам печка. Направи печки. Значи 3 камък да имаш. Аз имам 30. Направи печка. Това човек, пълно там като взема малко... Не ми харесва, ще си направя меч. Аз забравих да си направя меч и да я направя. Направи печка, защото ни... Защото трябва да спечем храната. То крипър. Не, моля се! Гръмна ма в водата. Ха-ха. Нищо не разруши ни дете. Една печка да направим. Направи печка и защо? Готово, че са това. Така, трябва да го мръднеш добре, като не слагам 8 айрон в нея. С там няколко дърво. Надявам се да стигне. Там може да направим някакъв як. Добре, да къде има дървета? Аз ще остава се печи храна, човек. После ще печем айрон. Окей. И ще направя един чест. На друг тя да сменям. Малко. Аре, къде има дърво, Тук има кокъл и стрели. Мене ми трябва дърво. Крави. Аз утре пак крави, имам 7 ледър. Да. Аз ще ги закопая, човек. Ще ги закопая. Да знаме къде са после, по-късно като имаме луид да си направим фермичка. Искаш? Окей. Тук си почина да купя. Не, така. Браво. Послушна крава. Падни, бе, крава. Добре. Сега копам да събера малко камък. Не. Значи сега и така, ако успея да предвиждам това, няма да стане, окей. Абе, 2 крави имам, човек, колко да ще ги закрия така. Аз ще ги закрия, да знаеш, окей.
Тук да кажем, ще ни почва минута. Да кажем. Опа. Пример. Там още едно дърво, но вече няма какво печеля. Окей. Закопах ги. Донеси дърво. Да, бе, аз се цепя. Цепи. Полезно. Тук стана другата. Тази крава колко е близо във вашия живот. Предвид. Има тук Да, пет. викам тъмън тази крава колко е близо и изведнъж си гледаш няма. В смисъл, бягам. Сега ще ходя на цепа там малко дърво. Имаме колко ли имаме блон. Ще направим блон и Тук има една пещера, ще експлор. Има кол, супер. супер такова ни трябва. О, мага, дънджън, човек. Верно. На скелетон. О, супер. Човек, това ти знаеш как е разположен. Голдън епока. Верно. Три айрон. Седло, още една голдън епока и седло. И ще ги раздели. Има само едно седло, че. Нищо. What the fuck, ела да виж на какво място е дънжен. Аз отивам да ходя да си взема. Има един так. Отивам да ходя да взема. Виж, човек. Чакай да ме зарадят чунковете малко. Отивам да ходя тук да взема дърво и само бръщам се гледам къбълстон. Отивам още малко и гледай тук. О, мага, човек. О, много са. Бягай. Аз съм на малко съм. Трябва да ги затворим човек. Чакай, дръжки. Не, мерси. Килнаха ме. Как се пръсна като мръсно куче. Давай, тук имаш още тук горе. Тя първо човек, аз тук на незаредени чънкове ще бира майкините, разбираш. 4 скелета. Аз отивам до дупката да оставя нещата, които взех. И аз тя къде е? Ето тук. Мага, че как мога да има на толкова какво е това място, където има дънжен? Не са ми заредили чънковете, не знам къде влезна. Че малко сега. Значи, weapon, колко ще се казва. Да, много умно. Извинете хора, че виждате FPS, аз забравих. Махна го в честа хваме. Дискове имаме. Супер. Значи аз си оставам сега чек. Има две голден епо. Ще направя... Чакай, аз трябва да взема някакви блокчета, аз не взех ли пък. Аз имам дърт в мене, трябва... Аз сега ще ходя за пуша, защото... Да бе, точно! Две голден епо. Леле. Супер. Добър напредък, още в първия епизод, че. Да бе, а то пък как някакво странно спавна дънжен. Ама да, то това е... те смали, те смачкаха, бе. Аз така малко да го правя. Чай, сега ще ми влезе на ръж. Я направи торчо. Да, чай малко. Имаме ли кол? Тук има кол, аз исках да го вземам, ама то тия... Видях дънжена. Сега ще му смачка, сега ще ме пречука. Какво печеш? С дърво печеш. Да, ще ме пречукат, ще ме пречукат. Иво, хелп. Излизам. С някакъв меч по възможност. Излизам, че аз го намеря ето от мен. Влизам и на ръж и на двата. Къде спава, бе? Не, ще умра. Не са ми заредили чънковете, не знам къде са ето. Ти ще ме удариш мен, бе, момче! Запуши ли там нещо? Не успях, аз станах като таралещи. Значи ти ме предпазвай, аз ще запушвам. Не мога, аз съм на сърца. Давай, чак. Аз. Не мога, аз не мога. Давай. Давай, човек. Човек, аз тръгнах да запълня. Ти гудко запълниш. Аз направих една стена вече. Тук има блокче, което не го виждам, че ще го щупа. Там има... Чак, знаеш какво ще направим?
Виж какво ще направим, е така. Опа, сори. Взимаме. Чакай, взимам кола и да направя торчове да хода да... Е така, бе, че е така. Е така, спалват се и те не могат да целят човек. Не могат. Човек трябва да влезем от другия вход на пещерата. И оттам да ги запушим, разбираш? Само да направя тук торч. Аз само влезам от другия вход на пещерата, не пука. Ами окей, да, ако искаш да мреш. Аз да Да, взема... запуша, няма как. Аз ако го намеря, обаче аз видях, че има друг вход там. Да, и аз го видях. Ето. Това ли е? Това. Трябва ли торчове? Имаш ли торчове? Не, сега ще го направя, да не знам. О, бебе зомби! Как е влезло тук? Еми... Дърво. Правих го на пръчки. И тук малко... Ще ме убиеш? Скелет. Имаш и скелет, какво ще убива? Дай турчове. Държ. Чакай съм малко. Направи го голям турче. Чакай малко. Аз сега отивам да ги оправя. Аз сега тук оставам всичко. Ама всичко. Чуй. Само точвете и меша. Направя една кирка и блок ще източи. Отивам да... Сега ще ходя за... Чакай малко. Тук там има два. Добре. Проби. Дай, ръш. Чак. Не ме удря мен да чуя. Осветявай, бой. Бягам, защото имам кръв човек. Дай, момче, ти ме изостай. Ама освети го, бе. Аз нямам кръв. Нямам кръв, човек. И аз нямам, аз останахме супер малко. Аз съм на сърце и половина. Как толкова бързо да смачка това? Еми лесно, аз влезах на ръщ, там имаше 5 скелета, брат. Да, бе, и аз бях там ги. Сега ги отрепах. Светих. Ох. Освети ли? Да, още. Ама тук има още. Ама те се стрелят взаимно. Не. Трябва да направим такова, човек. Ела. Човек. Пребах се. Той е педал. Има ли дът? Да. Нещо камък дай. Нямам. Нищо. Имам да чак. Блокчета някакви ми дай. Часто като тя точно останалите ще ги махна, то спална да са достатъчно. Аз бих половината спорчове за това. Ами, как? Трябва да направим нещо като... Ще взема чисто. Ферма да го направим, разбираш. Да, като тази твоята. Като твоята. Викам. Да, няма да направим като това. Но по-късно ще направим, да смисъл. Имам предвид само колкото е така за момента, разбираш. Ама не, аз имам предвид сега... Колко факладно. Добре си. Кирка имаш ли, човек? Не, то ще ме бие. Ти... Нямаш кирка, значи. Имам. Човек! Помогни ми! Умирам! Къде си, бе? Умирам. Наполовина съм. Наполовина сърце съм. Аз съм на... 4. Светихме. Дай тук да запушим тази вода, бе. Чакай. То. Спаунера... Виж, дай ми кирката. Дай ми кирката. Тя на малко дюрбилите. Ходим да спим, защото гледай какво става отвънка, човек. Аз ще осветя пътя. Чакай, не ме телепортва. Че си телепорт? Къде си, защото не съм изредил чемката си?
на Половин сърце. Точно. Спомням съм. Добре, аз тук ще го спирам клипа. И аз. Благодаря за гледането, аз съм на Половин сърце. Благодаря за гледането. До скоро и